Всъщност, сега бях известен от органите на РАО МВР Несебър, че това е един известен вече на медиите герой, който мисля, че на 5 февруари тази година е бил препятстван при извършване на кражба в Слънчев бряг от украински граждани. Той го е нападнал с тръба. Води се досъдебно производство и има постановени експертизи, включително и съдебно-медицинска, доколкото разбрах, на украинския гражданин. Тъй, че това не му е първи опит за нападение на някого по този начин. Има ли данни, че всичко е било предварително подготвено? Замислено е така, че да бъде извършен точно грабеж? Сега да уточня, че в случая се води досъдебно производство, ние работим с доказателства. На данни не може да разчитаме, но по такава версия се работи. И твърде вероятно. Още повече, че в момента, в който той е нанесъл ударите на пострадалия и в своя разпит е споделил, че веднага си е тръгнал без да знае, че лицето е починало, той го е покрил с остатъци от матраци и някакви плоскости. Имало ли е финансова договорка за интимната близост, която са се разбрали? Ами той посочва, че моето самообещание 50 лева. Окей. Okay.